Уважаема делегация, да ви кажа добър ден първо. Добър ден на Себастиан Курц, канцлер на Австрия. Добър наш приятел, още от времето, когато сме били в Европейската народна партия, след това министър, председател на партията и вече канцлер на Австрия, на неговата делегация, на вице-премиера Симеонов, на Волен Сидеров като шеф на парламентарната група. Знаете, и те са в подобна на нашата коалиция в Австрия, министрите и депутатите, които са тук. Но първо да дам думата на колегата, да кажа своите впечатления и това, по което сме се разбрали, работим и ще работим заедно. Многоуважавани господин министър-председател, много се радвам за това, че съм гост тук при вас, уважаеми дами и господа. Изключително се радвам, че съм в България не за първи път, но за първи път в функцията ми на федерален канцлер на Република Австрия. От години работим вече много добре с господин Борисов и се радвам, че през последните години имахме възможност да постигнем добри резултати. Благодаря много за силното представяне на България при председателството на Европейския съюз. Радвам се, че можем съвместно да продължим работата по много от приоритетите на председателството. Имаме много подобно отношение към важните за Европейския съюз въпроси и ще използваме нашето председателство да направим Европа по-силна, да работи повече по големите въпроси и по малките въпроси да остави на отделните държави, членки на регионите. На едно мнение сме, че една е сериозната област, в която трябва да работим, а именно сигурността. Там е необходима по-голяма съвместна работа по отношение на външните граници, особено за спиране на нелегалната миграция. И искам тук да благодаря на България за усилията през последните години, особено по времето на теб, приятелю, за това, че си с такава настойчивост се наложи да се спре мигрантската вълна до голяма степен. По отношение на Западните Балкани, искам да кажа също, че е важно за всички нас, държавите от Западните Балкани, да бъдат подкрепени по пътя си към Европа. И това е в интерес не само на Западните Балкани, а и в интерес на държавите, които са около тях, както България и Австрия и други. Радваме се, че имаме възможност да подкрепим България да бъде приета в Шенгенското пространство. Няма държава в Европа, която е инвестирала толкова усилия в опазването на външните граници. По отношение двустранните отношения, искам още веднъж да ти благодаря за чудесното сътрудничество, за политическото сътрудничество, допълнено с икономическо такова. 350 са фирмите от Австрия, които работят в България. И ние сме сред най-важните инвеститори в България. И Капш, и Райфайзен. Радвам се, че те допринасят за положителното развитие на българската икономика. И разбира се, от това полза има и Австрия, от това икономическо сътрудничество. В този смисъл много благодаря за поканата. Успех при председателството и ще се радваме да поемем от вашите вещи ръце председателството и да продължим в основните насоки работата по него. Благодаря, Себастиан. Понеже
нашите медии са отразявали и срещите ни с Ангела Меркел, и с Рюте, и с Виктор Орбан. И пред тях винаги съм казвал, че 2018 година трябва да се разглежда като българо-австрийско председателство по основните теми, защото нито можем да започнем и да завършим за 6 месеца такъв процес като Западните Балкани, нито можем да започнем и да завършим охраната на външните граници, нито всички тези общи теми и решения, които трябва да вземем по Дъблинско споразумение, по кохезионна политика и всичко останало. Така че благодаря за оценката, за подкрепата, желанието да помагаш по опазването на външната граница. С нашите коалиционни партньори ние положихме много усилия. И факт е, че всички в Европа оценяват това, което не ние, а държавата България, и тук може и опозицията да се чувства горда, държавата България е направила така, че всички да оценяват усилията, които сме положили. И имаме към момента нула мигрантски натиск, затова и на 26 март информирах Себастиан подробно за една единствена цел, която си поставяме в срещата във Варна, на срещата на Юнкер, Туск, Ердоган и ние, по темата продължаване на действието на споразумението, за да може тези над 3 милиона мигранти да останат в Турция, за което ние да си платиме, но да предпазиме Европа от тази мигрантска вълна. Темата, по която имаме еднакво разбиране, е опазването на външните граници, за да можем да ги опазиме така, че европейското население да е спокойно и в същото време пък да покажем и своята хуманност към света. Си реч, тези, които бягат от войни, могат да влизат през КПП-тата, да се грижим определен период за време и след това да се върнат в хотспотовете или населените си места, откъдето са дошли, за възстановяването на своите държави. През това време дипломацията да направи всичко възможно. Тези войни вече е крайно време тези касапници да престанат, защото Европа на практика се явява единствено поемащ пасивите континент от всичко това, което се случва на 1500 км от тук. По Западните Балкани, коридорите 4, 6, 8, 10, 9, това, което като карти сте го виждали, абсолютно имаме пълното разбиране с колегата. На 16-17 той ще е отново тук на среща за Западните Балкани. Разбрахме се с министрите как да работиме до тогава, за да може да подготвиме хибридното финансиране и да направиме този проект Западни Балкани в инфраструктурата, жепелени магистрали, дигитална инфраструктура, необратим по време на нашите председателства, за да може декември месец Австрия да финишира с почти готово и необратимо за Балканите като вземане на решение. Така че не случайно и колегите от Западните Балкани толкова много разчитат и на нас с Себастиан, защото това е един процес, който тази година трябва да ферментира, да втаса, да стане готов, за да може след това да продължи да се работи. Разговаряхме по темата за газовия хъб, тъй като днес и еврокомисара Шефчович беше, и за доставките на газ от различните източници, включително директна тръба от Русия, от Турция, Азербайджан, LG терминала за през Сърбия, Унгария и Австрия. Преди две седмици колегата е бил в Москва на среща с президента Путин, говорили си по различни теми, така че и в тази сфера очаквам да ми помогне с неговата експертиза и с това, което има най-голяма степен и Австрия в, като най-голямо газо, знаете, като газов хъб в Австрия се намира. Темата Шенген, мисля, че е ясна. Всички виждат, че сме се справили. Надявам се да има решение. Мисля, че по двустранните отношения, сега ще продължим с колегите, които са говорили до сега и по други теми, с големите инвеститори, които са в България, защото знаете, инвестициите са важна част в по-доброто развитие на страната. Благодаря, Себастиан, още веднъж, че си тук и в следващите месеци ще се видим още сигурно един-два пъти.
Булгари Штелен. Миграцията е обща тема и за българското, и за австрийското председателство. Вие планирате такава среща през септември в Австрия, но това е тема, по която все още няма яснота между самите държави в Европейския съюз. Какво според вас е реалистичното решение? И ако може да коментирате, какво очаквате от срещата в Варна между представителите на европейските институции и турския президент Ердоган. Миграционната тема обаче част и от външната политика. На конференцията по сигурността в Мюнхен вие пледирахте за по-активна и по-отговорна европейска външна политика. Как в момента дебата, който се провежда и за общата финансова рамка, може да бъде свързан с тази външна политика? Ще се опитам да дам отговор на всички въпроси, които зададохте. Най-напред по отношение финансовата рамка на Европейския съюз. В начална фаза се намираме на преговорите. Комисията в началото на май трябва да ни направи предложение и се надявам да имаме възможност подробни преговори да проведем по това. И вероятно една година ще ни отнеме. Ние като държава, която е нетен платец в Европейския съюз, искаме да видим по-рационално разходване и съответно пропорционалност в разходите. Европейския съюз ще стане по-малък след излизането на Великобритания и за това трябва да бъдем по-ефикасни в харченето. По отношение на основните теми, огромен е нашия интерес. Имаме за външните граници и това е една от темите в която населението на Европа с право очаква Европейския съюз да се прояви. По отношението към Турция, радвам се, че господин министър-председателя ми разказа как отношенията и сътрудничеството по отношение спирането на нелегалната имиграция от Турция към България работи относително добре и това е много смислено да се говори и да се сътрудничи с Турция в по важни такива теми. За момента имаме ясно отношение по въпроса за присъединяването на Турция към Европейския съюз. За сега това е твърде рано. Що се касае по кохезията, говорихме. За нас тя е изключително важна. Но това, което казва и Себастиан, и ние самите, че би могло в, знаете, един бюджет, той е винаги компромис, слагайки тази тема на масата на преговорите, видим дали по най-добрия начин Европа харчи парите. И съм убеден, че ще се намери подходяща формула, така че и присъединяването и кохезията да продължат да работят. По границата, мисля, че ясно казахме, споразумението за нас работи добре, винаги сме го твърдяли и трябва да продължи. А до септември, аз се надявам и новия вътрешен министър на Германия, Зеехофер, той също е бил тук, знаете неговата позиция, да продължи да настояваме максимално твърдо да отстояваме влизането само през официалните контролно-пропускателни пунктове, така както всяка една законова рамка или всяка една държава до този момент го е правила. Нали? Дори и Себастиан, като влиза на нашия правителствен ВИП, си дава личната карта. И нашите правила изискват да му я искаме. Както и моите, като отида там. Не може просто да нарушиме правилата така драстично и тотално в Европа и то години наред. Така че в тази посока максимално имаме еднакво разбиране и ще работиме заедно. Soll die Europäische Union die Beitrittsverhandlungen mit der Türkei abbrechen? Европейския съюз трябва ли да прекрати преговорите за присъединяване на Турция? Meine Position kennen Sie. Трябва малко да четем история. Няколко пъти
Турция е ходила до границите с Австрия. Това е била Османска империя. Но векове наред ние сме били под владичество, иго, робство, както искате го наречете. И не за ден и за два. България 5 века. Виждате, за съжаление, все по... излизам лош пророк. От няколко месеца ви казвам как ще се влошат отношенията и накрая ще стигнем до най-лошото. Света върви главоломно към конфликт. Виждате, че вече политици с имена, държави си говорят за ракети, за войни и все по-реален става страха на хората. А не далече от нас, на нашата граница, Турция води война с кюрдите в Сирия. Руснаците са там, американците са там, ислямска държава е там. Гинат хора и в този момент, сигурно. И в същото време отношенията между лидерите става все по-лоши. Какъв е варианта? Кой? Не са два. Или да се опитаме с дипломация, мир, так и взаимно изгодни предложения да се измъкнем от кризата, или трябва да докараме армия, която да застане срещу другата натовска армия от Атака. Те не са три положения. Какъв е другия вариант? Това са 75-80 милионна държава на нашата граница. Австрия е далече. Австрия може да си го позволи. Холандия може да си го позволи. Германия може да си го позволи. Но ние на Балканите многократно сме изпитали какво значи да има конфликт. И затова, ако мислите, че ми е най-приятното нещо да организирам такива срещи, не. Огромна разправия, огромен труд, огромна армия от хора се занимават с това. Но имам само една единствена цел. Да продължи да работи споразумението. Само преди 8 месеца на Харман ли, на къде ли не, палеха лагерите и вие снимахте бунтовете там. Представете си 50, 100, 200 хиляди тук. Представете си ги веднага след това и в Австрия. Това се опитвам да направи колегата за това и Меркел като беше, и Рюте, и той казват, хубаво е да опитате да използвате председателството, да се опитаме да нормализираме отношенията. И виждате как си говори Турция и Щатите вече. Виждате за какво превъоръжаване върви реч в момента. Ако някой мисли, че с война може да донесат победи, аз съм скептичен. И затова апелирам към всички колеги, Себастиан знае в съвета, дипломацията и ние да положим всичко необходимо да решиме кризата с дипломатически средства. Това мога да кажа. Весела Владкова, Българско национално радио. Господин Курц, един въпрос към вас. Вие настоявате вътрешния граничен контрол в Шенгенската зона да продължи и след май месец, с обосновката, че причината е несигурността по външните граници на Европейския съюз. Кои външни граници имате предвид? Един въпрос към двамата. Очевидно трябва да бъде реформирано Дъблинското споразумение. Какви са вашите виждания? Какво трябва да се промени и къде е компромиса? Благодаря. Най-напред искам да кажа, че сме много благодарни за опитите, които се правят в България да се укрепят външните граници. Министър-председателят и България инвестираха в опазването им много преди другите и много повече от другите в цяла Европа. За съжаление, има и други държави, в които продължават вълните от
мигранти да стигат до тях. И може би не се вижда в медиите, но прекалено много са нелегалните мигранти в Централна Европа. Нямаме интерес да имаме контрол между границите вътре в Европа. Имаме интерес външните граници да са укрепени, така че в Европа да можем да се придвижваме както са нашите ценности. Радвам се, че България е най-активна в тази област и се надявам други да я последват. Естествено, не могат тези държави сами да се справят. Европа трябва да ги подкрепи. Ние в Европейския съюз трябва да знаем, че една Европа без граници вътре може да функционира само ако са укрепени външните граници. Шенгенското пространство може да функционира, ако добре се опазват външните граници. Австрия стои зад приемането на България в Шенген. Това казва нейният канцлер, ако има някакво колебание. И България е за пример как трябва да се справи. От тук нататък много е лесно и това е компромис. Компромис за Дъблинското споразумение. Влизане само през официално контролно-пропускателни пунктове. За да може всеки един чужденец влязъл в Европа, дали бягащ от война, дали икономически имигрант, да бъде проверен и тогава съответно изпратен по предназначение, където го искат или където си има работа или където има център, да се погрижиме като най-хуманното място на света Европа за него. Всичко останало създава страх, безредици и проблем в Европа. Това е компромиса, който аз съм убеден, че ако се приеме от всички, ще бъде необходим компромис. Eine Frage an beide Regierungschefs. Der Widerstand Въпрос към двамата. Съпротивата срещу присъединяването на Турция идва от там, че много хора вече се измориха и не искат Европейския съюз да се разширява много бързо. От една страна, страните от Западните Балкани имат перспектива, от друга страна има нужда от време да се подготвят, така че не трябва много бързо да се действа. Как ще потечат преговорите с Западните Балкани? С педал до дупка на гъста? По отношение на Западните Балкани имаме обща линия. Те трябва да бъдат привлечени към Европейския съюз, колкото е възможно по-бързо. По отношение на големината им не може да се, и по други съображения не може да бъдат сравнявани с Турция. Но трябва да има в Европейския съюз изпълнение на критериите, които са данани. Някои от тези държави не отговарят на тези критерии. Разбира се, ние като държави, които са в непосредствено съседство, България и Австрия, ние имаме исторически корени, общи, икономически, ние имаме интереси Австрия и България, тези страни да се приближат към Европейския съюз до толкова, доколкото е необходимо и доколкото желаем. Може би за Турция едно изречение да ми позволите. Сътрудничеството с Турция е необходимо, няма спор по този въпрос и е хубаво да има диалог между съседи, между България и Турция. Необходим е и диалог обаче между Европа и Турция. И въпросите за сътрудничество, например, да се сътрудничи в борбата срещу нелегалната миграция, срещу тероризма. Но и ние имаме конкретни въпроси, които се отнасят към присъединяването на Турция към Европейския съюз. Какво очаквате от мене? Той Себастиан отговори. Бързо ли искате да присъединявате Западните Балкани или не? Бавно и полека. Да, аз искам веднага. Но не е възможно. Искам веднага да ги присъединим, но не е възможно, защото те са в Европа.
Те са и исторически, географски, и културно, и всякак в Европа. Те са между България и Австрия, от двете ни страни. Ние говориме много близки езици, имаме близка религия, с някои еднаква. Като култура сме много еднакви. Едните сме имали шанс по-напред да влеземе, другите са изостанали поради една и друга причина, особено, според мен, разпадането на бивша Югославия и войната в Косово. Затова, за да дадем перспектива, ние действаме в две едновременни плоскости. Едното е чисто политическо, с затварянето на преговорните глави, където комисар Ахан, Европейската комисия работи и всяка една държава трябва да си затвори главите, такива, каквито са изискванията на Европейския съюз. Която по-напред, която по-назад, в зависимост от политическата си воля. Но това ще отнеме една, две, три, може и повече години за някои от тях. А що се касае за инфраструктурните проекти, те хората живеят днес. Хората искат днес да отиват на работа, днес да правят туризъм, днес да правят бизнес. Така че магистралите, дигиталната инфраструктура, ЖП линията, пристанищата са нужни за бизнеса и това да останат и младите хора да работят в този регион, да го направим една строителна площадка. Това не пречи на другото, а го подпомага. Така че надявам се с колегата в това отношение да работиме така, че да не се усети прекъсване на нашето председателство, а напротив, да има възходяща линия и мисля, че с нашето отношение, приятелство и доверие, това можем да го изградиме. Така че едното е политическо, другото днес трябва да почне да се строи. Да отиваме там.